Здравейте ви, бокс, аз съм Farface и днес продължавам с моите епизоди. Това е 10 епизод. Смятам да направя релсите. Трябва ми така. Ще направя такива релси. Да, редстоуна. Нека да взема все пак и тези тук. Между другото, докато бях спрял клипа, от така, ако сте забелязали, подно на тази къщата го махнах и сложих просто каблстоун, а в другата сложих молстоун и наполовина е молстоун, а наполовина е кабел. Щупих, ходих пак до недъра и взех още от тези неща и направих глостоун. Така, сега. Ако, примерно, влакчето започва от тук, ще поставя една ускорителна. Тук ще поставя една ускорителна. И това беше грешка. Аз знам един трик за забързване. Всъщност това не беше така. Така. Този начин. Тук ще поставя пак. Пак, само за да не спира влакчето. Така, тук мога да ще поставя една забързваща. Така. И така свършиха ми релсите бавните. С това ще си направя и една 16-ка. Да намеря да се в мене. Ще се направя компас и след това си направя карта. Сега ще покажа също как се прави букшелф. Така ще ми трябва също ще 3 забързващи релси имам. И тези. И така. Това е влакчето.
Сега да си направим рестон торчове. Четири, да, май ще ме стигнат. Се го взема. Така. Първият рестон торч тук. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Точно колкото пръчки имах. Така, отивам да ги взема. Това ме докарва до тук. Тоест, тук ще го оголемя като ферма. Ще 5. Обратното. Станащ. Пак ми пишат по скайп. Това ме дразни наистина. Да, и едно не ме стигна. Това просто беше феноменално. Така. Прекалено много рестон, като ме притеснява. Наистина много редстоун. Така, нека да легнем. Така. Още не е станало напълно нощ. Ще спя в тази къща. Къде ще се премести? Ще премести леглото по-точно. Готово е. Трябва само да взема от честа, количка и да се пусна. Да не ме събудят. Да, тук не мога да ме събудят, най-вероятно, не знам защо. Ето, взех си майнкарт. Няма крипъри, нали? Около крипъри няма. Това е супер. И така. Чето ми работи, да, е. И тук трябва да сложа. Супер. Много ме изкефи. Сигурно ще спечеля първо място за правене на влакче в Survival. Мазикам се. Survival с собствени материали набрани. Разбира се. Така. Така, това влакче в момента ми е достатъчно полезно и добро е, наистина. Така, сега. Crafting table. Смятам ето тук да направя едно помещение, в което да са само нещата такива като крафтинг тейбъл, честове. Трябва да се направя. Почему носа. И толкова ще ме стигнат.